Бронзовата портретна глава на тракийския владетел Сев III, която бе видяна и оценена от няколко милиона посетители в Лувъра по време на впечатляващата изложба "Епопея на тракийските царе. Археологически открития в България", вече повече от месец и половина продължава да се радва на огромен интерес и в престижния американски музей Пол Гети. Безценният ни артефакт, открит от българския археолог Георги Китов от 28 юли тази година, е изложен сред експонатите на изложбата "Власт и патос. Бронзови скулптури от еленистичния свят", която гостува в музея Пол Гети в Лос-Анджелис до 1 ноември. Великолепната бронзова глава на Сев III, шедьовър и чудо на античното изкуство, наскоро впечатли и британският вестник Guardian, който публикува голяма рецензия за забележителната изложба в музея Пол Гети в Лос-Анджелис. Древният артефакт ще радва и впечатлява посетителите в прочутия американски музей още месец и половина. Бронзовата глава на тракийския владетел Сев III е сред акцентите в една наистина уникална експозиция, редом с 50 великолепни бронзови статуи от античността. Ефектна снимка на бронзовата глава на тракийския цар е качена и на сайта на музея Пол Гети.